минути след коронясването на победителката тази вечер. Очакваш ли победата? Не знам, не съм очаквала. Надявах се искрено да спечеля и се радвам за което. Като гледаше класирането и познаваш момичетата, сигурно си се виждала в първата тройка. Но кое смяташ, че повлия така силно на журито и да станеш първа? Надявам се искрено това да съм била самата аз. Аз да съм повлияла на журито, да е бил моят чар, моята красота. Не мисля, че съм най-хубавата от всички. Имаше много големи сапернички, много красиви момичета. Да се надявам. Искрено се радвам, че аз станах първа. Thank you.